Здравейте! Аз съм Марето. Сложила съм си кърпата за Пук и съм готова да продължа да ви чета приказката Пук на Валери Петров. Трета част. Втората част завърши с това, че страшния, ужасния Хрили помогна на Лилито да се спаси от мидата. Помните ли, Лилито сложи харпунчето си между чурупките на мидата и я остави разтворена. Хрили си замина, а Лилито продължи да ходи по морското дъно. И изведнъж насреща му размятал гъвкавата си мантия голям плосък калкан. Чи ли си, Лиляна Трифонова, каза любезно той, тази, която търсила вълшебен бисер. Да, зарадвал се Лилито, знаеш ли къде е? Не, отговорил калканът. Но ако искаш, можем да си поиграем на жмичка. Нямам време и после ти си голям за такива игри, казало Лилито. Какво като съм голям, възразил калканът и продължил. Ние калканите имаме много странна привичка, дори и пораснали да играем на жмичка. Такъв пъстър и плосък, като детско хвърчило. Кое рибе ученце ме би различило, ако легна на дъното и света му се слея? Ей, рибката, аз съм съвсем близко до нея. Ето вече носа ми с опашле гъделичка. Хам! Чудесна игра е играта на жмичка. Значи и ти си лош, натъжило се Лилито. Такъв е животът, казал калканът. Размахал мантията си и се приготвил да скочи върху него. Ужас! Лилито било вече без харпунче и нямало с какво да се защити. Още мики! Но в този именно миг над калкана се появили 8 огромни хобота, които се заплитали и разплитали във водата. Няма да пипаш детето! То е мое приятелче! Избоботил октоподът, защото тези хоботи били пипелата на един грамаден октопод. Всеки го е разбрал, вярваме. Няма да пипаш детето! Знае се, че октоподът е по-силен от калкана и калканът моментално се заровил в пясъка и станал невидим. А октоподът казал на Лилито: Ела ми, малката! Ако бил казал Ела малката, Лилито навярно щяло да го послуша. Но това Ела ми било много подозрително и то оплашено се дръпнало назад. Страшните пипала, целите на смукалца, се огъвали и протягали към него още миг и щели да го сграбчат. И ето какво си пеел октоподът. Срещне ли те, октопод, край на твоя млад живот? 8 крака, 8 крака, вият се и гънат в мрака. И от тези 8 крака всеки за игра те чака. Аз протягам ги така, сякаш давам ти ръка. Но смъртта ти... В той приятелство се мъти, ще обвие то врата ти 8 пъти, 8 пъти. Но и в този опасен миг станало нещо неочаквано. Чули се безброй дружелюбни глашчета. Скрий се зад нас, мушни се сред нас, инак това ти е последния час. Някакви чудни червени и сини клончета били изникнали от дъното и бързо растели нагоре. Лилито се мъшнало между тях и октоподът, колкото и да се мъчал, не успял да го хване. Той се ядосал много, завързал си от яд пипалата на моряшки възел
и се отдалечил, говорейки лоши думи. Благодаря ви, казало Лилито към клончетата. Кои сте вие? А клончетата отговорили пейки с безброй глъщета. Как не разбрали? Как не разбрали? Ние сме корали, ние сме корали. Когато излезем навънка сме сиви, но тук под водата сме много красиви. Който ни види, остава в захлас. Постой между нас, постой между нас. Лилито се загледало в тях, защото те наистина били много красиви. Само че... Чакайте, чакайте, какво ставало? Клончетата така бързо растели и се сплитали, че докато се радвало на красотата им, Лилито неусетно се оказало пленено в гъстата им гора. Но как да изляза сега? Попитало ги разтревоженото. А, виж, това не знаем, отговорили глъщетата. По тези въпроси ние не се питаме, ние само растем и само се сплитаме. Но вие тогава сте дори по-лоши от калкана и от октопода, а изглеждате така красиви и симпатични, казало със сълзи в гласа си Лилито. Пуснете ме, моля ви се! Какво е лошо и какво добро, говорили коралите. Като все по-гъсто се сплитали около момиченцето, то вече едва се виждало зад красивите им синьо-розови решетки. Ние не знаем само, че трябва да растем и да се сплитаме. Тези думи симпатия и антипатия означават за нас непознати понятия. Така говорили коралите. И Лилито, като разбрало, че е безмислено да ги моли, се опитало да разчупи клетката им. Дърпало, дърпало, но напразно и отчаяно седнало на пясъка и за първи път заплакало. Водата е достатъчно солена и без твоите сълзи. Качаха харацаша! Чу се гласът на Хрили. Случайно минавах от тук и виждам, че пак си изпаднала в беда. Не, че това ме интересува много, тъй като ти си ми почти съвсем напълно безразлична. И в тебе няма нищо за ядене, но исках да ти кажа, че ако се уловиш за десния ми плавник, улови ли се? Да, казало Лилито. Било престанало да плаче, още щом го чуло. Добре тогава, казал Хрили. Сега наляво, сега надясно! Грозният, ужасният Хрили, наречен още ужаса на океана, с гъвкави движения помогнал на Лилито да се измъкне от затвора на коралите през един проход, който само той можел да открие. Не било лесно и задъхани двамата се спрели да си починат. Какво станало по-нататък? Ще видим следващия път.